И добър ден на всички. Повода за днешното, за днешната конференция е тежкия случай вчера. Започвам направо конкретика на 6.10 вчера. В 14.18 часа на телефон 112 е подаден сигнал от гражданин, че в град Русия, крайбрежна алея до тенис кортовете в парка на младеща е намерил труп на лице от женски пол. На място е извършен оглед, при който е установена следната фактическа обстановка. На крайбрежна алея в град Русия, близост до указателната бела с надпис 492 на километър на река Дунав, се намира петна от червеникава течност, реагираща на кръв. Безжични слушалки за мобилно устройство и черен ластик за коса. Близо до тях се намери спортна обувка марка Puma, розови на цвят, и на около 5-6 метра от обувката в обрасла с растителна зона се намери труп на лице от женски пол. Веднага започнаха активни оперативно-издирвателни мероприятия, които тикат и към момента. Естествено, под ръководството на окръжна прокуратура. Затова за още информация ще дам думата на окръжния прокурор господин Георгиев. Вече близо 24 часа работим по този случай. Получихме действително информацията вчера, около 2:30 след обяд. На мястото на престъплението е извършен първоначален, впоследствие допълнителен оглед. Извършили сме огледи и претърсвания в жилища, включително и в това на пострадалата. Намерили сме автомобила, който тя ползва, и сме го иззели. Разпитваме активно свидетели. Назначили сме различни по вид експертизи, включително и технически, на мобилни устройства, които са ползвани. Искам да ви кажа, че разследването, макар и толкова рано, към настоящия момент работи по всички възможни версии, включително и такива, свързани с професионалната реализация на пострадалото лице и с личния му живот. Ще ви помоля на тази пресконференция да не навлизаме в подробности, свързани с интимната сфера. Затова ще ви кажа нещата, които обективно знаем към момента. Установили сме маршрута на движение на пострадалата от сутринта на вчерашния ден до часа, в който сме получили информацията за смъртта. Установили сме как се придвижва и какво е облечена, с какво е облечена. Знаем със сигурност, че към момента, в който сме намерили трупа, от него липсват мобилният телефон, ключовете за автомобила, очилата на пострадалата и част от дрехите й. Работим и по тази версия. Полагаме всички възможни усилия, за да установим местонахождението на тези вещи и евентуално посредством това да стигнем до извършителя на престъплението. Това ни е известно по категоричен начин към момента. Вчера до късния следобед нямахме още категорично становище за самоличността, и тъй като нямаше документи за самоличност, нямаше и мобилен телефон и ни беше необходимо малко време, за да сме сигурни в самоличността, и когато я установихме, вече разширихме кръга на версиите и започнаха и конкретните разпити на близките и на хората от приятелския кръг. Направили сме всичко възможно, за да проведем тези неотложни следствени действия максимално бързо, максимално обективно и всеобхватно. Наред с разследващите оперативните от областната дирекция на МВР в Русе, в работата участват и служители от главна дирекция Национална полиция, от криминалния модел, които също са на място. Националният институт по криминалистика и криминология вече изследва веществените доказателства, които сме намерили на място, и очакваме в кратки срокове заключения от тях, за да можем да имаме по-голяма конкретика и за да можем да сме по-ефективни в работата си. Предстои да разпитаме тези свидетели, предстои да получим заключението от експертизите и постепенно да
имаме по-голяма конкретика и да сме повече насочени към самоличността на извършителя на престъплението. Това можем да ви кажем към момента. Искам да ви уверя, че по този случай се работи буквално денонощно. Всички сме в контакт помежду с ръководството на МВР и прокуратурата. Имаме експертен потенциал, имаме сътрудничество и помощ от Националната дирекция в София. Надявам се в скоро време да имаме и повече конкретика за самоличността на извършителя, която също ще ви кажем. Още веднъж ви моля за още малко търпение и да не навлизаме в особена конкретика по случая с различните версии. Казах ви, че ще обхванем всяка една от тях. Окей, okay. Говорите за един извършител или за няколко? Само в единствено число говорите извършителя и извършителя. Това означава ли, че е бил един? Това означава, че докато нямаме информация да са повече от един, за нас е един. Каква е причината за смъртта? Макар да не е изготвена още официално съдебно-медицинската експертиза, към настоящия момент заключението е, че експертизата е следствие от комбинирана травма на главата и задушаване. Задушаване? Да. Задушаване или асфиксия? Задушаване. С извинение за въпроса, много ли е сексуално насилие упражнено? Вече навлизаме в конкретика, помолих ви да не го правим. Просто излезе публичното пространство, поне да не го повтаряме, или не искате да... Аз също следя какво излиза в публичното пространство, много неща излизат, но нека да сме по-конкретни на по-напреднал етап от разследването. Възможно ли е в резултат от разпитите, които сте направили, да е била заплашвана или по-скоро не, а тичайки джогинг имам предвид, да е била случайна жертва? По това работим наистина. Концентрирали сме се върху това, за това ви споменах и че сме взели мобилните средства за комуникация и проверяваме какво се случва там и дали има нещо подобно. На този етап нямате заподозрял, нямате задържан? Няма задържани лица към момента. А поне като брой версии, които най-активно работят? Еми аз ви ги казах. Свързани с липсата на вещи в нея, свързани с личния живот, свързани с работата, проверяваме всичко. При разследването до момента, това, което сте установили, това ли е мястото на престъплението, където е била намерена? Нека да станат готови експертизите. Трупа е намерен там. А автомобила, тъй като казахте, че ключовете от автомобила са взети, той някъде наблизо ли е бил или е бил откраднат? Аз ли да отговарям или началника на криминална полиция? Автомобила не е наблизо до мястото на престъплението, но пък сме убедени, че там, където го намерихме, е оставен от нея. Тоест, самия автомобил като вещ не е предмет на някакво престъпно посегателство, но ключовете за него не са намерени в пострадалата, макар че би трябвало да са в нея. Казахте, че сте установили маршрута, по който се движило от сутринта. Можете ли да кажете нещо за този маршрут? За сега не искам да навлизам в подробности за това. Все още установяваме лицата, с които се е срещала по маршрута, който знаем и предстои да ги разпитаме, така че да не навлизаме в конкретно. Аз само ще вмъкна, че... Говори се, че е бягала по Киев. Чакай малко. Чакай малко. Изключително тежко происшествие предвид терена, където намерихме трупа. Аз да благодаря на окръжна прокуратура, на ръководството и на колегите ми. Не сме се прибирали вчера от както е получен сигнала. Това, което ви казва окръжния прокурор, работим по маршрути и така нататък и все още колегите са на терен, така че официално не мога да ви кажем абсолютно нищо. Ще да ви кажем, може да ви излъжим. Абсолютно всичко. Искам само да спомена, че може би версията за професионалната и кариера в по-късен етап може и да отпадне, тъй като не касае най-вероятно работа. Така смятаме към момента. Но повечето неща, както каза окръжния прокурор, на по-късен етап. Всичко е свързано с много труд, много обем, много институции, които хвала всички работят като екип. Това е важното. Дали е станало случайно ли е било наблюдавано, имайки предвид, че... Не мога да кажа този етап.
и по тези версии работим. Всяко едно нещо е детайлно с описано, с поставени задачи конкретни. Не смятаме, че вървим в добри темпови, но всяко едно нещо отнема някакво време. Технологично. Вие казахте комбинирана травма, това означава, че има упражнено насилие, не просто насилие. Не знам дали се изразявам правилно. Това означава травма вследствие на удари по главата и задушаване. Господин Кошокаров, виждали ли сте подобно нещо на гледка, на която се натъкнахте? Не, няма да коментирам такива неща. Не. Така, ами това е на този етап. Няма да го коментирам. Благодаря. Само да помолим, ако може, не знам, може би инцидентът сега се е случил за дори извънредните пресконференции и какво ще има. В смисъл? Ще ви уведомим, ако имаме нещо ново.